Уважаеми зрители, всяка вечер аз ви запознавам с най-актуалните събития от нашето съвремие, но докато едната ми ръка стои на пулса на наболялата злободневност, пръстите на другата са нежно протегнати към историята на древните народи и култури. Безспорно най-интригуващ за мен е митичния Египет с неговите пирамиди и фараони. Между другото и до днес не съм открил къде точно в древноегипетската книга на мъртвите се среща мистичната фраза «Куче влачи рейс, дира няма хей-хей», както се знае. А именно защото съм страстен египтолог, днес попаднах на една новина, която дълбоко ме разтърси. Ето вижте, Тутанкамон загинал при самолетна катастрофа. И цитирам. По тялото на фараона са открити счупвания на двата крака под коляното и още десетина други травми, характерни за хора, които загиват при падане на самолет. Уважаеми зрители, след кратка консултация с ръководството въздушно движение към летище София, аз уредих един директен чартер на египетския фараон, за да ни разкаже подробности за самолетния инцидент. Дами и господа, представим летящия египтянин фараон Тутанкамон! Добър вечер, фараоне! Добър вечер, седнете! Агати, почне да пушим! Забранил съм пушенето в моята пирамида! Фараон... Дарил съм глоба 200 вьетнамски донги! Седнете, фараоне! Няма! Ох, ох, ох! Няма! Да си правим каквото си искам! Кой сте? Кой? Номер едно! Кой тук е фараона? Кой? Кой е фараона? Ти! Що ми говориш така ниско? Ти! А така! Мяса ми! Да си си фараоне! Няма ти правен колко си искам! Велики Тутанкамоне! На колене! Седни! Няма! Що? Така искам! Искам някой ми донесе топъл шоколад! Кво гледаш? Привет! На колене! Привет! Приветствам те в моето студио! Така и кво? Седни! Славчо, я се държ по-естествено, с теб се знаем отдавна. Между другото, така като се позамисля малко, трябва да дойдеш да позираш за свинца. Що? Ще някой може чупил носа. Добре, за тебе хората разправят, че умрял преди 1000 години. Това ми говориш не ти, на колене! Добре, седни, фараоне. Че седна. Добре, сега може ли аз? Седни! Добре. За тебе хората разправят, че умрял преди 1000 години. Абе не ги слушай хората. Те разправят, че имам златна ноздра. А това са глупости. Не съм умрял. Само малко се изпотруших. Ама... И ти кажа право е там, че гледам една картинка там. Погледни, като ти сочи фараона, бе! Погледни там. И ти кажа това, дето археолозите го мислиха за саркофаг, това си ми е гипс от корито. Почеш гипса, че ме сърби. Ах, долу, петичката. А така, кой се е гай, номер едно. Значи тия контузии са от самолета катастрофа, така? Кво? Тия контузии са от самолетна катастрофа, нали? Николине! Кво се ли гавиш тука? Николине! Не! От нама един Тутанкамон, камион! Тутанкамион! Шегувам се! Кой се е гой? Номер! Си правим каквото си искам! Добре, окей. Разбира се, че контузиите са ми от авиоинцидент. Да. Не си бъркай в очите! Добре. Аз много обичам да летя с самолети. Какви? Бели! Големи! Даже тия самолети Ту-134 са ги кръстили на мен! Що? Как така? Как така? На колене! Добре, как са ги кръстили на тебе? Пуши гипса! Пуши гипса! Добре, тя... Как ами, си... Ту... От Тутанкамон! Да. Ах, че си
счупих ръката! А 134, защото толкова път съм падал с него. Искаш да кажеш, че вие египтяните сте летяли често с самолети, така ли? Не, не египтяните, аз египтянина. Да, добре. Естествено. Е. Стига вече, сте писали, че в Египет има мало муми. А кой е мало? Па това си най-обикновени пасажери, дет са заплели в парашутите. А пирамидите, какво са тогава? И ако искаш ми се обадиш, си имам телефон секретар, че ти вика ту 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 Демек с Тутанкамон ще говориш. А пирамидите, какво са тогава пирамидите? Пирамидите, това са летища, Славчо! Някой археолог, като намери съкровище в пирамидата, да знае, че е ударил фришопа. А има ли някакъв интересен случай с древните египетски авиони? Не, нема! Бихте ли разказали? Нема да ти разкажа. Ти правим каквото си искам. Естествено, че има. Имам. Бех ходил да търсим изчезнали. Това бе? На колина! Долу! Робе! Добре, разкажи сега за какво си ходил да търсиш. Ще разкажем, че правим каквото си искам. Добре, разбрах. Това е сега, номер едно. Добре, това го разбрах сега. Бях ходил да търся изчезналия кивот от птичи поглед. Накрая кацнахме в Кайро. Взех си куфар от багажното, гледаме в очите. И се прибрах вкъщи. Моите нефертити с големите пити ме посрещна от вратата и вика. Знаеш кво ми вика? Кво? Дай тутка, квото имаш за брани! На колина! Ма тя нахалено ми вика тутка. Тутка, от защото Тутанкамон. Е голяма! Да, ясно. Душа! Да, разбрах. И кво вика, и кво стана? Вика, отвори ми багажа, ужас! Отвори ти багажа? Ужас! Така ми вика, да. Ужас! Що кво имаше вътре в багажа? Куфърът беше пълен с кожени бичове, Славчо! Като ме унава моите нефертити и ми викам, мръсник, тутка такава стутка и извратеняк, ще ходиш да ми мръсуваш. Какви си тия кожени бичове? Аз викам, спокойно, жено, станала грешка на летището. Това е куфъра на Индиана Джонс.